по-труден мач от вчера, на какво го отдаваш? Според фактора на един, отбора на Чехия показа добър волейбол, освободен, нямаха какво да губят и на моменти играха близко до перфектното. Имаш ли някакво оценяване от ваша страна или? От моя лична страна не, защото всеки един отбор, който се е класирал на европейско първенство, има качество и го не го е направил случайно. Така че аз не съм ги подценявал. Ако някои от колегите, те могат да кажат. Според мен просто имаше едно, и го нарекал, притеснение от задължението да победиш 3-0 или 3-0, защото не беше такъв матч. Ние не успяхме да се справим с тази задача, но се надявам, че крайният резултат 3-0 в наша полза ще ни помогне да бъдем по-уверени в себе си. Успя ли да гледаш матча на Германия с Холандия и какво мислиш за това, защото Пламен Константинов го определи като цирк? А що го наричате матч? Аз не би го нарекал. Аз ще кажа следното нещо. Явно господина, който седи на пейката на Германия, не си е научил урока от вчера. Аз смятам, че от нас зависи да покажем, че това, което се е случило вчера, не е било случайно. А дали ще играем срещу Германия или Полша или Словения, Белгия за влизане в полуфинал и на евентуално смия финал, ако не победим Холандия, няма никакво значение. Един голям отбор, ако иска да стигне до медалите, той трябва да мине през всички силни отбори. Аз лично не смятам, че ние трябва да имаме страх от някой. Затова германците са взели тяхното решение, те смятат, че ние сме по-слаби от Полша и аз смятам, че е редно ние да покажем, че това не е така. Утрешния матч решава кой ще излезе на първо место в групата в София. Аз смятам, че ние трябва да излезем и да го изиграем с максимални усилия. От там нататък дали ще успеем да победим, ще ни покаже утрешния ден.